Добър вечер. Представям ви три уникални омурташки бездомни кученца. И моя приятел Никито. Тия двамата, това е Роки, Вълка и моя приятел Никито с един много темпераментен померан. Ники, кажи мъжки ли, женски ли? Мъжки, ето един мъжкар и три от най-елитните представители на омурташките бездомни кученца. А така, Роки, Вълчака и Чоко. Дами и господа, представям ви Роки и Вълчето. Една част от бездомните, безстопанствени животни. Те всъщност не са безстопанствени, защото са собственост на община Омуртаг. Имат си паспорти, но са бездомни и си търсят своите стопани и любящи семейства. Ето и черното е 90% бордър коли, без проблем ходи на повод, социално не закача кучета и котки и не яде кокошки, най-важното, което означава, че може да бъде прибрано в някое село с кокошки. Вики, пускам клип. Роки. Стрит докс, нали така се казва? Улични кучета. Ей, чочо се изпишка, където не трябва, ама нищо. Роки. Стрит докс. Ще поздравя групата тази вечер с оная песен. Кой изпусна кучетата навън? Нали на баха мен? Who let the dogs out? Ще я пусна аз. Ама ти не цъкаш във фейса към мене. Всяка вечер. Ето ги. Ще ти я пусна по Viber песента. Ето една от най-древните породи в света. Померана на Никито. Машкар. И уличните кученца са добрички, социални. Artlist.io. Music licensing reimagined.